Да разкажа за една история, която всъщност тогава това беше един от първите пъти, когато се убедих, че това нещо действа. И човека, който за пръв път ми разказа за лепенките, които се произвеждат и които помагат за болка и за много други неща, бяхме с него, пиехме кафе. Момичето, за което ни сервираше кафето, миеше чаши и по някакъв начин правеше физиономии, които физиономии показваха, че има някаква болка. Накратко, за да не разказвам подробно, разказа, че от една седмица я боли ръката, спяла с ръкавица, защото имала, така и обяснили лекарите, че топлината е важна, за да може да спи. Той залепи една лепенка, ако не се лъжа, MP4, не съм 100% сигурен, но мисля, че това беше. И тази лепенка, буквално половин час след това, тя ни звънна по телефона и каза: да знаете, че от сега насетне, каквото и да дойдете и си поръчате, за моя сметка. Болката мина. Месец-два, може би след това, се обади по телефона и казва: искам лепенка, боли ме кръста, мъкнах една печка с сина ми и сецнах се. Тогава се обадих да попитам, тъй като първата ми реакция беше: на теб ти помогна за гърба, за рамото, за ръката, но откъде да знам помага ли това нещо за кръста. Докараха лепенката, обадих се, казаха ми: ела, вземи лепенки, само че трябваше да бъде комбинация, не само една, две лепенки. Занесох ги и след няколко дни, бях забравил дори да питам, след няколко дни се оказа, че отново ефектът е бил добър, като дори тя даде идеята, никой от нас не се беше сетил, ако трябва да сме честни, че това нещо, тя каза, че на нея лично и помага и за менструални болки. И това беше общо взето. Къде ги поставя? За менструални болки. То всъщност ги е бил поставил на кръста, заради кръста, че я боли кръста, но е помогнало и за другите без да го иска. То се е получило случайно, е забелязала и този ефект. Ти от тези лепенки даваш ли на децата си? От тези лепенки, само че за други неща, не за менструални болки, че съм момчета. Да. Това е. И след това, дори когато с човека, който ги прави, тя дойде и го каза, той беше много чуден: ние защо не сме се сетили за тези неща, че помага и за такива болки. И тогава присъстваше една лекарка, вече не помня името, тя каза: как ще се сетите, като сте само кочове в тая фирма. Това беше. Супер.